Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем 5 на Тамворет с следващото ниво. Искам да ви кажа, че тази вечер от 19.00 започваме с понеделнишкият лайвстрим, който ще бъде само на Аргнес. Той, който иска да идва, а сега... Мале... В затвора сме. Супер. Оръжие аз не виждам. Момент. Този го бие... Някакво оръжие трябва да си взема. Мале, здравейте. Как сте? Тук оръжие няма. Let the fight begin! Фак, бърнах! Къмето електрошок! Мама мия! Бой! Палка! Кетчмания 2015! Момент! Това беше капам! Кош! О, да се изкъпеме! То се гол! What the fuck? Електрошок няма ли как да взема? Пит, защо си го опонема с цензора? А! Шоквей, Фреди! Не, няма нужда от шоквейва. Мале! А! Ох! Ох! Много тъпо ме шимнахте няколко пъти. Това не знам какво е, много хвърлям го. Мале и... Пичове, няма да зирам и да дадете някакво оръжие най-накрая. Ехо. Не! Хич не си мисли да се доближаваш до мене. Ама хич не си го мисли. Уоу. Трябва да го взема. Елате ми са. Нещо друго. Смесото! Трябва да си оглеждам гърба винаги. Ох, то с нещо се мъчи да стане. Ох, гличах се! Не, то с кой се! Бърсър креди, не го искам. Ох, минам. Така. Дано няма бос на края, защото... Леле... Палка. Поне са оставили някои неща. О, фак! Добре! А! Смайт реди! Момент! Бум! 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 На паржоли! Уу! А, извинете, всичко свърши. Фак. Еле! Уу! Пич, далеч от мен. Тук да имаше бухалки, нещо... Здрасти, полицай. Нещо за мен. Ай! Ей, това ще бъде за мене. Така. Ох, то му щупих кръка. Бум!
Не, то е големия мен. Не. Тук някъде имаше нещо. А. Станаха твърде много. Почти всички ме гонят! Да ви факам и изродите, оставете ме на мира! Искам да живея, бе! Ох, този даже има такова на лицето. Добре. Умри! Аре тако! Това е мега яко! Пускаме то! Копа, свърши ми, фак. Иначе беше кул. Битаме. Чубиме глави. Още едно такова. Не, заклещих се. Нещо щупено. Не мога да намеря нищо. Фак, ме бъдме то! Holy shit, как ще да... Умрете най-накрая, бе! Тук имаше бухалка... Оф, как го фърлих мизерно! Умри! Как ще пропуса, бе? Не. Е, това беше много тъпо. Те са умряли, бе. Добре, то съм умрял. Леле, шефа, как ще го убиме, шефа? Пичове. Шефа, не мога да го убиме са. И този умря. О! Леле! То се трябва губил докато... Е, долу! Умря ли бе? Да, май умря. Оу, фак. Трябва просто отърва от другите. Пак тогава... Оу, бъгна се! Той куц, нали ме... Просто. Сътърча! Ау! Мале, как може да ме убие? Йес! Чинчопа! Шокуей Фреди! А! Забихте го в главата и нещо! Бах и здравеняка. Момент. А така ще бего. Трябва да умре тос. После става по-лесно. Да, заборате! Шибай! Това за електрошока много ми липсва. Това ще е здраво. Добре, ще се възползвам максимално.
да му разбия главата. Но е много здрав. Няма как. А, what? Къде? Къде? Аз едвам го хвърлям, героем е много слаб. Аз чупи се от него, мале! Бахи машината. Охо. Охо. Хедшот. Мали. Затворен ли, че жестоко? Мерете колкото искате. Притесняваме това, че броят на оставащите живи ме все още го няма и това ме притеснява. С месото, ако те бях убил, направо те признавам. То вече не остана какво да хвърлям, бе. Аз всичко щупих май. А, това пак четка за зъби. Убих го с четката за зъби! Брат! Ти е баваш с мене, как ще убия с клечката за зъби? С това... четката за зъби. Така, с какво сега да ви бия вас? Тук няма ли нещо по-особено? Значи... трябва да действаме с тигана. Да действаме тогава! Бум! Леле, тос му дари! Ле боже! О! Край съм фейл! Фейл тази игра! 9 човека. Проблемът е, че съм много близо до фейла. Трябва нещо да взема и така от земята. Давай, цъкам. Нищо не взема обаче. Това е много притеснително. Трябва изключително много да внимавам. Ти умря ли? Така. Само 6 човека остават. Така. Ето тези може би. 5. О, добре, не ме подгони никой. Jesus. Този път ме подгони. И трябва да побързам. О, боже! Пръснахте мен. Але, череп ме гони! Скелетън! Изрут! Палка! А, този имам нещо по-силно от палка! Рън! Не! Шоко е Фреди! То съм удей за това! Изрут! Мале, как? Бързо! Какво ритнах? Палката. А! Какво стана току-що? Само тези двамата. Само тос! Нещо ми трябва! Енд! Опа! Не умря. О, ти ще го вземаш, аз мислех да се върна да си го взема, обаче ти ми изпревари мая. Къде ти те? Фака на палка ми, ще те убия с някакъв флоца. Не. Yes! Решаващият домат! Уху! Сега откъде си излиза обаче? Hello. Тук има неща, бе. What? Аз не знаех за това. Go to the exit to leave. Да, аз ако знам... ето го, това ли е? Yes! Еми хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, харесайте го, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал. Зърмите се всеки ден. Буди чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!